По трета точка искам ясно да заявя, че аз работих успешно с министър Янев по време на първия служебен кабинет. Също подкрепям и в момента политиката за инвестиция в българската армия и откриване на всички дефицити в българската армия и инвестиране в нея целенасочено, така че да имаме реално опериращи бойни групи. Но защо днешната оставка ще бъде поискана и предложена за гласуване в утрешния ден в извънредно заседание на Народното събрание? Първо, никой министър в това правителство няма право на собствена външна политика, особено по Фейсбук. Второ, никой министър не може да казва на правителството, че неговото оставане е функция на стабилността на правителството. Това правителство няма да гони стабилност, ще гони правилни действия и принципни позиции. Трето, мой военен министър не може да използва думичката операция вместо думичката война.